Слава да бъде на името ти, Господи, благодариме ти, че ни събра отново на този молитвен дом. Ние вярваме, че тук преди ние да се съберем, ти си тук с твоя дух и ни чакаш да ни помилваш, да ни благословиш, да ни цериш, да ни възвърнеш от всичко това, което ни тегли към този свят и към онова, което не ти е угодно да вършим в нашия живот. Ние те молиме да ни простиш за всичко, което съгрешихме с думи, мисли и дела, съзнателно и несъзнателно през изминалата седмица. Помилвай ни, Господи, смили се за нас, благослови ни, бъди с нас, имаме нужда от Твоето помазание, от Твоята сила за изцеление. Молиме те да изцериш краката на Бойка и не само краката на Бойка, но на всички присъстващи тук, които имат проблеми с краката. И изцери краката ни. Молиме те да минеш от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни и да ни изпълни с силата си и тази твоя сила да очисти, да премахне всяко нарушение. Всяка болна клетка да възкръсне в името на Исус. И ние да бъдем здрави и силни, да продължиме, да се събираме, да те славиме, да се учиме на Твоето вечно Слово. Давай ни сили не само да го говориме, но и да го изпълняваме на дело, за да не бъдем забравливи слушатели. Ние те молиме за тези хора, които са по болничните легла, по домашните легла, болни, измъчени, страдащи. Господи, помилвай ги. Ти си Бог отблизо и Бог отдалече, там където са по болничните легла, докосни ги, благослови ги, помилвай ги, прости греховете им, дигни ги от леглата им. Господи, слава да бъде на името ти, за да чуваме добри вести. Молиме те, тази вечер ще си спомним, Исусе Христе, Сине Божий, за Твоите страдания и за Твоята смърт. Ти каза на апостолите, а чрез апостолите и на нас. Помнете моята смърт. Господи, помним Твоята смърт и знаем, че ако Ти не беше умрал за нас, бехме загубени. Господи, благодариме Ти, че Ти търпя да бъдеш бит, унижаван, да бъдеш мъчен, да бъдеш изоставен и отхвърлен от всички. Господи, и всичко това Ти изтърпа и умря на Голгота и то смърт кръсна за мен и за моите брати и сестри, за да имаме тая надежда и ние вярваме, че благодарение на Твоята жертва ние сме сега тук. Благодарение на Твоята кръв, ние сме Твои деца и Твой народ. Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Ние те молиме за Твоя народ по лицето на целия свят, в този град, в София, в България, в целия свят, където има наши брати и сестри. Те са Твой народ, наши брати и сестри. Помогни ни, Господи! Да живееме наистина като братя, да се обичаме, да си помагаме. Кой с каквото може да тича и да помага? Амин. Молиме Те за измъчените, които са измъчвани от бесове, от насилмани, от дявола. Господи, те имат нужда от десетократна и стократна по-голяма нужда и помощ да бъдат развързани, освободени и изцерени. Развържи ги, освободи ги, пусни ги на свобода. Господи, помилвай ги. Благодариме Ти и молиме Те за подобни събрания тази вечер в този град, в целата ни страна и в целия свят. Където двама и трима са събрани в Твоето име. Изливай Твоята благодат върху народа си, Господи. Изпълвай ни със силата си. Изпълвай ни с присъствието си. Изпълвай ни с мъдростта си. И нека Твоето Слово да оживява в нас и ние да живеем в Словото Ти, да каквото и да поискаме от Теб да ни бъде. Помилвай ни сега, благослови ни с нас и в нас остани душе на истината,
и те молиме ти ръководи това събрание. Амин. Сега има две откровения от двама души за часа на събранията и двамата са получили едно и също откровение да се събираме точно в 4 следове. Единия вижда часовник в 4 часа и 2 минути и другия вижда някакво видение в 4 часа. Съгласни ли сте? Съгласни. Кажи, брат, ти имаш такова. Когато се пуша да се мориш, дойде да кажеш, прости греховете ни, една вълна ме обля. Господ... Прости ни греховете ни е простил. Не бой се. Иска Господ да ги изповядаш, че думи, имаме грехове да ги прости. Не може това да е добре, очакай се. Само да кажа за Бойка. Сега Бойка, след това Бойка е раз. Първо виждаме една голяма удивителна. И след това виждаме един знак триъгълен с удивителна. Той за какво беше раз? Скоро не съм карапула. Внимание! Внимание, ама че следва нещо... Внимание, нямаш преди. Моли се, аз го виждам, нищо не чувам. Ти си ми Господи, какво искаш да ми обърнеш внимание? Моли се без предимство. Нямаш никакво предимство. Имаш право само да казваш, аз съм една грешница, моля ти се, смили се за мен. Всякакво предимство, ако се видиш пред Бога. Аз правя това, аз правя онова, загубил. Аз съм от 10 години вярваща, аз съм от 20 години. Не знам каква, нема предимство. Предимство има само Господ. Добре, разбрали ми. Казвай пак. Значи, в последните думи, които произнесе от молитвата, виждам един акордионист свири. Господ иска да го хвани. Номер 303. Сред скърби и вълнения. Сред скърби и вълнения по моя земен път Исусу се надея, Той пази от греха. Той ми е щит и помощ и твърда камара. В Него хвърлям кова, не се не боя. Ославен Спасител и вечна камара. В Него възхвърлям сред буря кот плата. Че той ще ме държи,
Чудваме и да напитаме защо това, защо това. И за това да изпеем още една песен за бурите, номер 300. Сред бурите на този живот. Идват бури, защото врага иска да ни отклони от пътя на истината и ни предлага други неща. Други съблазни. Ние трябва винаги да се хващаме за Спасителя. Номер 300, сред бурите на този живот. Немаш? Не във всяка песнетка има. Не, има. Сред бурите на този живот Исус е Спасител. Света мирият грях поход Исус е Спасител. Няма
Исусе, само в Тебе е спасение. Аминь. Нямам друга де надежда, ако не помогнеш Ти. Не оставяй да загинам. Родника ме Евангелие според Матей, 23 глава. 22. Прави памет. Исус продължаваше да им говори с притчи, като казваше: Царството небесно прилича на човек, цар, който направи сватба на сина си и изпрати слугите си да повикат поканените на сватбата, а те не искаха да дойдат. Пак изпрати други слуги, като рече: Кажете на поканените, ето приготвих моя обяд. Юнците ми, каквото е угодно, са заклани, угоено са заклани и всичко е готово. Дойдете на сватбата. Но те пренебрегнаха и отидаха. Кой на нива, кой на търговия. Други пък хванаха слугите му, поругаха ги и ги убиха. Като чу за това, царът разгневи се и изпрати войската си, та погуби они убийци и изгори града им. Тогава казва на слугите си: сватбата е готова, а поканените не бяха достойни. Затова идете по кръстопътищата и колкото души намерите, поканете ги на сватбата. И като излязоха тия слуги по пътищата, събраха всички, колкото намериха, и лоши, и добри. И напълни се сватбеният дом с много сътрапезници. Царът като влезе да види насядалите, се гледа там едного, който не бе облечен в сватбарска премяна. И каза му: приятели, как влезе тук, като не си в сватбарска премяна? А той мълчеше. Тогава царя рече на слугите: вържете му ръцете и нозете, вземете го и го хвърлете в външната тъмница, там ще бъде плач и скърцане с зъби. Защото мнозина са звани, а малци не избрани. Тогава фарисеите отидоха и се наговори как да го ловят на дума и изпращат при него учениците си с някои иродияди, казвайки: Учителю, знаем, че си справедлив и истински получаваш на път Божий и не мариш за никого, понеже не гледаш на ничие лице. Затова кажи ни, как ти те струва, позволено ли е да се дава данък кесарю или не? Но Исус, като разбра лукавството им, рече: Що ме изкушавате, лицемерци? Покажете ми една данъчна монета. Те му донесох един динари и казва им: Чи е този образ и надпис? Отговарят му на кесара. Тогава им казва: Отдайте прочето кесаревото кесарю и Божието Богу. И като чуха това, те се почудиха, оставиха го и си отидоха. В оня ден дойдоха при него садукеи, които казват, че няма възкресение, и го попитаха, като думаха: Учителю,
Мойсей е казал, ако някой умре без дете, нека брат му вземе жена му и въздигне потомство на брата си. У нас имаше 7 братя, първият се ожени и умря, и понеже нямаше потомство, остави жена си на брат си. Същото и вторият, третият, дори до седмият. И след всички умря и жената. И тъй, при възкресението, кому от 7-те ще бъде тя жена? Понеже всички я имаха. Исус им отговори и рече, заблуждавате се, като не знаете писанията, ни силата Божия. Защото при възкресението нито се женят, нито се мъжат, но пребъдват като ангели Божии на небесата. А за възкресението на мъртвите не сте ли чели реченото вам от Бога, който казва, аз съм Бог Авраамов и Бог Яковов и Бог Исаков и Бог Яков. Бог не е Бог на мъртви, а на живи. И народът, като слушаше, чудеше се на учението. А фарисеите, като чуха, че той затвори устата на садокеите, събраха се заедно. И един от тях, законник, изкушавайки го, попита и рече, учителю, коя заповед е най-голяма в закона? А Исус им отговори, възлюби ближния, пардон, възлюби Господа, Бога Твоего, с всичкото си сърце и с всичката си душа и с всичкия си разум. Тази е първа и най-голяма заповед. А втора, подобна не е, възлюби ближния си като себе си. На тия две заповеди се крепи целият закон и пророци. И когато фарисеите бяха събрани, Исус ги попита и рече, какво мислите за Христа, чий сине? Отговарят му Давидо. Казва им, как тогава Давид по вдъхновение го нарича Господ? Казва им, рече Господ, Господу моему, седи от дясната ми страна, докле туре твоите врагове, подножи на нозете ти. И тъй, ако Давид му го нарича Господ, как тогава той е мой син? И никой не може да му отговори. Ни дума, а той ден никой вече не дръзна да го попита. Амин. Амин. Боже за себе. Който е цар, който е направил сватба на сина си. Това е всемогъщия Бог. Той кани първо по-достойните, по-добрите, тие, които познават писанията, тие, които знаят. И това, което Господ говори, явно се отнасяше за книжниците и фарисеите, които бяха свещеници, първосвещеници, служители в църквата, левити и така нататък. И той ги покани на тази сватба, но те си намериха работа, защото бяха много заети с този свят. Един си бил купил нива, друг си купил волове, трети не знам какво си купил, четвърти пак се оженил и не можел да дойде на сватба. Тогава се царът изпрати втори път да ни слуги да поканат, но те хванаха слугите, едни набиха, други убиха. И така е, от историята на църквата ние знаем, че много от тия слуги, пророци, още старовременните пророци са били избивани, апостолите, 11 от тях са убити, и само апостол Йоан беше заточен на остров Патмос и той беше наказан. И от 70-те също мнозина от апостолите са избити, преследвани, убивани и уния, които беха тук, чуха какво Господ ми говори една нощ, ако мене гониха и вас ще гонят, ако мене оплюха и вас ще ви оплюват, ако мене убиха и вас ще ви убиват. Но това стана, защото не познаха нито мен, нито отца ми. Поканените не познаха кой ги кани на сватба. Те не познаха, те не разбраха. Ние, когато каним някой да... Ела бе, ела да отидеш с най-ела на църква.
Той, който ние го каним, той не знае кой го каним. Той мисли, че Петър го кани, Иван го кани, Панчо го кани, а той не знае, че Твореца и Господаря на Вселената го кани да дойде на сватбата му. И така всички ние сме поканени. Но знаем от писанията, от различните притчи за десетте девици, едни на разумни, друг разумни, че на сватбата няма да присъстват всички поканени, защото едни си намират работа. И когато е време за молитва, в същото време има много интересен матч по телевизията. И ние сме поставени на избор, дали да гледаме службата или да гледаме матча, дали да отидем на матча. В същото време, в събота, когато тук има събрание, има рок-концерт. Днеска от 5 часа Панчо ми информира, че имало някакъв рок-концерт. Да, рок-концерт. Айде, да обяснаме сега. Сега, кой иска да ги пратиш там ли? Не, не. Е, молите се. Но в същото време има рок-концерт. И младежите ме баят, какво ще одим там да ги слушаме тия старци и баби? Да се молиме, кво има да се молиме? Я да идеме там, е по-интересно. И няма да дойдат. А там какво ще научат, ние знаем. Ще се лепне някой дявол към тех, ще почнат да чуват гласове. И сега ние сме много натоварени хора има, запяват им се песни, но не християнски песни, партизански, не знам какви други песни, нали, родопски и други. А това е демонично присъствие. Защо е така? Ами защото те отхвърлиха поканата. Отхвърлиха поканата и решиха, че сега трябва да отидат на нивата, да отидат да пробват воловете дали са добри. Той лъже. Как ще ги пробва без това, без да ги е видел и ги купува и след като ги е купил, тогава ще ходи да ги пробва. Некои тогава ли си пробва колата, след като я купи или предварително я оглежда и тогава я купи. Всички те намериха начин да се оправдаят. И сега при нас ние виждаме този втори шанс, който Господ дава на християните с мирния договор, как хората се оправдават. Ами аз не съм убеден, ами аз не знам какво, ами аз... А какво иска Господ? Да отидеш при Него и само да кажеш: съжалявам, Господи, и прости ми, голем грешник съм. Да се помириш с брат си, да му кажеш: абе, братко, извинявай там, аз ти прорах от нивата, ама моля ти се, ще ти върна нивата, само ми прости. Да си простиме, да не се хапеме, да го направиме. Но хората се оправдават. Но има тук, там такива хора, точно такива, които царя каза: идете по плетищата, по тържищата, по улиците, намерите ли ги празни някой, поканете ги на сватбата. Всички да дойдат. И както виждате, и тук не сме много високо поставени в това събрание, в което и събранието отидете, ще видите, че там няма много депутати, министри, генерали, нали? Няма да намерите високо поставени. Но обикновени хора, които приеха да отидат на сватбата. Кой е той, който е дошъл с не сватбарска дреха? В Близкия изток, когато някой отива на сватба, трябва да се облече с сватбарска дреха. Който няма сватбарска дреха, е имало такава дреха на вратата на младоженците и дават такава там, нали, знаете, особено при арабите са галабейли, се казваха, една дълга бяла риза и обличаше и влизаш с нея. Но един беше блезнал без такава дреха и затова царът видя го и заповеда да го изсвърлят. Преди много години баща ми беше жив,
имахме си разправи относно вярата. И тогава аз сънувах сън, че е дошъл страшният съд и съдята отделя хората и им казва, ти нали знаеш за къде си и всеки си заминава за къде. А когато отиваше баща ми, отиде при съдята и той му каза, ти мини от дясно. И аз исках да кажа, ама Господи, ама той не вярва баща ми. Ама Господ му каза да мини от дясно. И аз се очудих. Когато аз отидах, стоях и не знаех какво да правя, като препарира и хората ми викат, аз сега ще танцувам в присъствието, ще танцувам друг път, като застанеш там ще се стопиш. И той ми казва, ти до кога се колебаеш, минавай там отдел. Може би около стотина или повече души бехме събрани отдясно, а цялото поле на долно Камарци беше пълно с народ, които отидоха отляво. Които отидоха отляво. Тогава съдята с двама ангели тръгна, влезна там в едно помещение, бехме събрани и той каза, тук е влезнал един, който знае, че не е за тук. И аз си казах, аз съм. И той тръгна срещу мене, заедно с двамата ангели, викам, сега ще ми свърла. Обаче до мене видях един човек, Димитър се казваше, трепереше като лист, до мене трепереше. И съдята отиде при него и ми каза, ти нали знаеш, че не си за тук, какво правиш ти? Как влезна тук? Изхвърлете го. Те го хванаха и го изхвърлиха. Знаех само за този човек, не знаех, нищо не знаех. А чувах и селото се носа слухове, че е ходил от вдовица при вдовица, ги посещава, нали, такъв любовник, така се носи името му. Аз с него сме си говорили за вярата, аз съм му говорил за вярата. Но той ми каза, че повече вярва на тия на баячките, защото един път бил нападнат от някакъв зъл дух и целият треперил и като отишъл при една гледачка, тя му избавяла нещо над главата, казала, мъже ли сте, жени ли сте, ходите къде ходите, на Димитър здраве да донесете и вика, тая баячка ме освободи. Но когато хората ходят при баячки, ето виждате ли, и баячките лекуват. А за каква цел? За да може да приеме този дух. И след това, когато му говори за Бога, той вика, абе, има ли го, нема ли го? Ма нема, има ли го, нема, се отбориш очи, ще виж дали го има, дали го нема. А защо на хората не им харесва, има ли го, нема? Ама защото сме затрупани с грехове и затова ни се иска да го нема. Ама ще го има и ще има един бял престол, на който седи вечно съществуващият и ще ни каже, ела тука да те питам, какво, как прекара своя живот, какво прави пред своя живот. А тия, които идват на църква на сватбата, идват на църквата, приемат Евангелието, приемат причастието, приемат да станат братя и сестри на Господ Исус Христос, приемат нали, да бъдат на сватбата, те ще бъдат почетени от царя на царете и Господ на господарите. И няма да се явят там на този страшен съд, защото греховете им са простени предварително, ако са ги изповядали. Ако са ги изповядали. Може би сте прочели вече в тая книга Отклонението за Мария Штурм, една българка, която е жена в Германия, когато вика, погледнах с пренебрежение към мирния договор и сега, а, част какви грехове имам. И като почнах да ги чета там, в този мирен договор се оказа, че толкова много грехове имам, че ми има на толкова много места, на толкова много места, за да може да дойда до покаяние. И затова Господ ни предлага един или друг начин да дойдеме до покаяние,
и да дойдеме на неговата сватба. А всички ние сме поканени. Всички сме поканени да участваме във великото тържество, което има да стане в Вселената. Една нощ сънувах сън, че съм на площад Пирдоп и там ме посреща един офицер и ми казва, дава ми някаква покана и казва, имаш покана да присъстваш на великото тържество, което има да стане във Вселената. Но на това тържество ще присъстват само войници, облечени в бели униформи. А аз му казах, нема такива войници. А той казва, как да нема такива войници? А викам, нема такива войници. Курсантите от военното училище са с бели куртки и с сини панталони, но чисто бели няма. Има. Това беше тоя сън. Но когато отивах по църквите, когато повярвах, пред всяка църква, пред вратите стои по един взвод или една рота войници. Така пред вратите на 50-те църкви стоят войници, облечени в, като танкисти. Знаете, танкисти, шапките им са малко по-различни. Пред вратите на адвентната църква стояха една рота милиционери. Милиционерите какво правят? Пазят закона. И те пазят закона. И там има, и оттам ще има спасени. Не ние да ги презимаваме, а те пазят закона. И така пред всяка църква имаше различни видове войски. И а той ми казва, този офицер, че небето ще присъстват само такива, които са облечени в бяла униформа. И тогава се случи така, че се прибирах от работа и не знам защо Святия Дух ме задържа там на последната спирка. Там един човек се мъчеше някакъв голем бързоб да дигне, не можеше да го дигне. И един, като слизаха хората от един мъж, като слезна от трамвая, вика, абе, за къде си тръгнал с този бързоб? А вика, отивам към аерогара Пирдоп. Не аерогара, автогара Пирдоп. Сега не знам дали има там такава. Има малко по-надолу до стадион Георгиос Барутов на Тодор Иликов. Има спирка, точно там където бе, има спирка Пирдоп. Да. Бензиносанци спирка Пирдоп. Но там имаше автобусите за Пирдоп, за Златица, за Камарци минаха. Оттам тръгва. И той го пита, той човек му казва, абе, сина ми се уволнява, вика. И ние, вика, нали знаеш, ромите сме по музиката и съм му купил, вика, подарък един такъв радиошкаф. Нали? Обаче е много голем и не мога да го носа. Влача го и благодаря ти. Лека, ама не мога да го носа. Той вика, нема проблеми, бе, ще ти помогна. И му помогна на този човек и си отидоха надолу. На другата нощ сънувам, че са се събрали хора на площад Пирдоп и гледат един стен лист. Едно време правиха стен лист. На този стен лист портрета на този човек облечен в бела моряшка униформа. И офицера от нощния ми сън стои там и казва, видя ли, че има войници в бели униформи. Това са уния, които отиват в света и принасят плод. Едни 30, едни 60, а други 100. Това са войниците. За съжаление, трябва да ви кажа, че на Вачо Хиро не беха в бели униформи. Милиционерите също не беха в бели униформи. А в бели униформи са уния, които отиват в света и принасят плод. Ходят на църква, уния адвентисти, които ходят на църква и водят
души присъстват. Ония 50-ни, които отидат в света и водят души при Исус. Но как ще ги заведеме, ако ние говориме, им говориме с пренебрежение и им кажеме, вие знаете ли кои сме ние? Ние сме новородени, ние сме кръстени Святия Дух, ние говориме на езици, ти не знаеш, ние сме светци, ние сме пророци. Така под света некои ще ни повярва ли? Никой няма да ни повярва. Затова го казвам и това да ме чуя и брат Енчо. Говори и пише против мюсулманите. Ама не се пише против мюсулманите. Ама ти не може да ги откажеш от Мохамед. Настройваш ги против себе си. И сега научавам, че са му пробили гумите на колата, чупили са му стъклата. Ами естествено, какво друго очакваш, като пишеш против тях? Те са човеци, които трябва да ги доведеш, да ги попиташ. Вярваш ли в Бога? Да, вярвам в Аллах. Знаеш ли, че в Корана пише за Исус? Знам. А за майка му, Мариам, знам. Почиташ ли, уважаваш ли Мариам? Много почитам и много уважавам Мариам. За разлика от некои евангелисти. Мюсулманите почитат и уважават Мариам. За разлика от некои евангелисти. И тогава на този мюсулманин ще му кажеш, аз съм християнин. Аз вярвам, че Исус е Син Божий. Ето аз отидох в Египет и ви казвам, когато им казах, че съм християнин, те започнаха да ме уважават с голема почет и ме наричаха Месия. И аз ми им, чакаме Месия един бе, Месия само Исус бе, аз не съм Месия. Те цъкато ги, не, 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 и после разбрах, че всички християни в Египет ги наричат Месии. Месии, пратеници на Бога. И когато им казвам, абе, вие можете да станете Месии, вие можете да станете... Не, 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 само когато Аллах избере. Те те избрал Аллах да станеш християнин. И християните са на почет. Не разбира се тия, как се казва там, джихадисти, които са ги надъхали, че християните са врагове на мюсулманите и така нататък. А това се пише умишлено, за да може християни и мюсулмани да се избиват и атеистите да потъркват ръце и да казват избийте се, избийте се, избийте се. И кому служиме, когато говориме против мюсулмани? Кому служиме, когато говориме против католици? Кому служиме, когато говорим против православните? Кому служиме на антихриста? А за съжаление, мнозина протестанти не почитат Дева Мария. А мюсулманите я почитат. И утре Господ ще ги извики и ще ми каже, виждаш ли тая жена? Тя не знаеше истина. Ама почиташе майка ми. А ти защо хулише майка ми? Защо лъжеше, че майка ми е родила 10 деца? Кой ти разреши да лъжеш, че майка ми е родила 5 момичета и 5 момчета? Кой ти разреши? Ама те евангелизаторите говорят. Айде при евангелизаторите. Айде там при тези евангелизатори, които лъжат. И така всички сме поканени. И мюсулмани, и християни сме поканени, и атеисти, и комунисти сме поканени на сватбата на нашия Господ Исус Христос. И ще има изненади. Там на сватбата ще има, казва Дуайт Муди, три големи изненади. Първата, че аз съм там. Той е велик евангелизатор, който е евангелизирал Африка, правил евангелизации на Голгота в Йерусалим. Евангелизирал е половината Англия, взривил е Чикаго в Америка. Той казва, първата изненада, че аз съм там. Втората изненада, че там ще видя хора, които съм бил абсолютно сигурни, че за там ги няма. Това са хората, които са крили греховете си и са се правили на много, много помазани християни. И ще се изненадам, когато ще видя някои хора там, за които съм бил абсолютно сигурен, че не са за там, защото те са блудници, прелюбодейци, пияници, аз ще ги видя там.
А Исус какво каза на фарисеите? Блудниците и пияниците преварват ви в небесното царство. Ако на кои му каза? На книжниците, на първосвещениците. На първосвещениците. И ние може да се очудиме, че някои, за които сме били абсолютно сигурни, че са за там, ги няма. И затова сега е момента да решим какво да правим, да се отзовем ли на поканата. А поканата е да отидеме на сватба. Не ни канат да ходиме да бъркаме бетон, а ни канат да отидеме на сватба. Да отидеме на сватбената вечера на Божия Агнец. Да участваме в Господната трапера, в Господната вечера и да ядем от Неговото тяло и да пием от Неговата кръв. Ама тежко е това учение. Тежко е. Но е и много леко, когато го повярваш. Когато го повярваш, че пиеш от Христовата кръв, аз така си представям. Когато пия от чашата, си представям, че пия от Христовата кръв, тя влиза в мене, отива в сърцето ми, минава по всички артерии, вени, капиляри, достига до всички органи в тялото ми и Христовата кръв е в мен. И така, щом Христовата кръв е в мен, аз ставам Него брат, по-малък брат. Когато Иван Томасян беше развързан и освободен от Гедеон, от легион бесове, той дойде дома и вика: ти син Божи ли си? Викам: защо? Ами защото казава в името на моя небесен Отец. Ами да, викам, Бог е моя небесен Отец. Той е Отец на моя Господ Иисус Христос. Защото като дойде Той, аз имах откровение за Него, че Той ще ми остави 50 лева на масата, но аз чух, няма да пипаш тия пари за Божието дело, но няма да ги взимаш. И също имах откровение, че Той е информатор на Романското секуритате. Бил е информатор на Романското секуритате. И когато дойде с жена си, а жена му беше братовчетка на президента Желю Желев. Почна нещо да ръмжи той и аз му казах: на колене, тук до кревата е на колене. И духа в него казва: какво ще ме гониш, бе? Тия, които са в мене, тия, които са в тебе, са от нашите. А, викам, сега ще ти кажа кои са нашите и кои са вашите. Вашите са Сатана, Антихриста и лъже пророка. А нашите са Отец, Син и Светия Дух. В името на моя небесен Отец. И той: вау! Не ме гони, ако ме изгониш, прати ме в еди кой си пастир. Разбрахте ли кои са нашите? Отец, Син и Светия Дух. А техните, на доносниците, на предателите са Сатана, Антихриста и лъже пророка. И лъже пророка. И аз му казвам. И сега. А тоя духа в него казва: позволи ми да отида в еди кой си пастир. Той е, в него мога да влезна, защото той е агент на Държавна сигурност. Там мога да влезна. Разбирате ли какво става? Духа на предателството, като излиза от този човек, може да влезне в друг предател. Но не може да влезне в някой блудник или прелюбоде. Това е дух на предателство. И тия хора, които ходят по църквите и доносничат, такива духове могат да влезат в тях и те ще си ги заведат, нали, там, където им е мястото, както казват атеистите. Ще ги прата, това Петър Велев ще го прата там, където му е мястото.
а друг един началник. Ами ако умреш, ще отидеш при твоя небесен отец. Викам, дай Боже да отида при моя небесен отец, но да не отида при вашия небесен отец. При моя небесен отец. Затова неговия небесен отец е вашия небесен отец. Той е цара, който е поканил и мен и вас на сватбата на неговия син. И той е нашия небесен отец. И затова тая сестра ми, дето ви е писала от Германия, брат Петър Велев е моят духовен баща. Не съм баща на никого. Исус казва, никого не наричайте отец. Никого не наричайте баща. Един е вашия небесен баща. Един е вашия духовен баща. Това е Твореца и Господаря на Вселената. Това е Твореца и Господаря на Вселената. И така, сватбата ще се напълни. Господ има определено число хора за спасяване. И тия, които са поканени, може да се окажат недостойни, ако се откажат от поканата. Ако се откажат от тая покана. И по-натам, когато чуха тая притча за царете, фарисеите, отидоха и се сговориха с иродиадите, за да изкушават Господ Исус Христос. И дойдоха при Него. Позволено ли е да се дава данък на кесара? Исус, вижте как им отговори. Ние така ли ще им отговорим? Но Исус, като разбра лукавството им, рече им, що ме изкушавате, лицемери? Лицемери, защо ме питате, лицемери? Ако ние го постъпим по този начин, е, ти много знаеш, ти много съдиш, ти покажете ми една данъчна монета. Покажа се му един динарин. Чи е този от образ и подпис на кесара? Тогава отдайте кесаровото кесаро и Божието Бога. Тук може да говорим много по този въпрос. Кесаровото кесаро. Божието Бога. Значи целият соцлагер, църквата беше отделена от държавата. Или ще бъдеш в църквата, или в държавата. Не може да се отдели църквата от държавата. Как се отдели? Как да се отдели? Аз съм християнин. И аз съм българин. Как ще ме отделите от България? Църквата държава ли? Църквата има ли такава държава? Има Ватикана. Нали? Има такава държава, католическата. Но православната църква, българската православна църква, как ще отделите хората от държава? Това е лъжа. Това е мръсна комунистическа лъжа. Да отделиме църквата от държавата, да отделиме християните от държавата. И къде ще ги пратите християните? На заточение. Къде? В Белене? Или някъде на друго место? За да живеете без Бога, за да живеете без църква, за да живеете или да живеете в църква, в която е пълно с предатели и доносници. Нали? Такава църква искате да живеете. Не може да се отдели. Кесаровото трябва да се даде на кесара. Християнина трябва да си плаща данъка, трябва да си плаща парното, трябва да си плаща тока. Ама сега парното се увеличава с 35%. Ами спираш си камчето и нямаш парно. Ама тогава пък ще ми изчислява там на сградна нещо, нали, колко... Както иде. Но трябва да си плащаме данъците на държавата. И може да се отдели. И трябва да отдадеме и Божието Богу. Кое е Божието Богу? Дискуса ли? Или може би десятъка? Некои така си го толкуват. Десятъка е Божието, а пък данъка е на държавата и тогава
сме в избрано. И някаква пророчица там от Еквадор казва, че ада е пълен с християни, които не си си давали редовно десятъка. А небето е пълно с лицемери, които редовно са си давали десятъка. Ама не може с десятък да влезеш в небето. Не може да си купиш спасение. Не може, то не се купува с пари. Един се опита да го купи и това беше Симон Магьосник от апостол Петър. Да ви дам злато, за да ми дадете тая дарба. Златото ти и ти да се провалиш, защото не си, не ти е прав пътя пред Бога. Не може да се купуват Божии дарове. И сега чуваме, една сестра ми пише в Стара Загора, че ония християни, които редовно си дават десятъка, може да участват в Господната трапеза. А които не си дават редовно десятъка, им забраняват да участват в Господната трапеза. Тоест трябва да си плати десятъка, да си вземе от хляба и вино. Какво е това? Продаване. Продаване на Господната трапеза. Трябва да говорим истината. И дали сме в изправност пред властите, трябва да бъдем. Да сме в изправност пред църквата. Трябва да почитаме, да уважаваме църквата, защото ние сме едно тяло с братята и сестрите. Отговора или смълчаването на иродиадите, на фарисеите и на садокеите ги обединява. Некой е казал, някакъв мъдрец, че нищо не може да обедини толкова нечестивите хора, както злото. Нищо не може да ги обедини, а общото зло. Общото зло ги обединява. За разлика от любовта, която би следвала да обедини християните. Католици, православни, протестанти, да ни обедини, да се обичаме, да си помагаме, но ние не се обединяваме. Но тия фарисеи, садокеи и иродиади обединиха се. И дойдоха садокеите да се препират с Исус. Един човек имаше 7 синове. Единият се ожени и умря. Жена му я взема брат му и той умря и така и 7-те братя измреха. Накрая умря и жената. За кого ще бъде тя жена при възкресението? И тук на мен сами задавали този въпрос. При възкресението ще бъде ли с жена ми там заедно? Ами ще бъдеш, ако жена ти е спасена, ако ти си спасена. Ама нема да бъдете като мъж и жена. Нема да бъдете като мъж и жена. А ще бъда ли там с баща ми и с майка ми? Ще бъдеш, ако баща ти и майка ти са спасени. Но ако не са спасени, няма как да стане. И тук какви беха тия учители, които казват, че нали, за съжаление, нали, аз съм го чувал и от евангелските пастири, че децата са наследници заедно с, ако родителите са спасени и децата са спасени. А детето отишло в света, станал е пиялица, наркоман, прелюбодеец, блудник и понеже баща и майка му са спасени и той ще бъде спасен. Дали е така? Спасението е лично, личен акт. Личен акт. Добре е, когато родителите са в небето и децата са заедно с тях. Но родителите ще отговарят дали децата са в църквата, дали са при Бога или са в света. Или са в света, ще отговарят. Некъде е писано там към Тимотей или беше или към... Не помня кое е Евангелие. Ако
децата им пребъдват в... Нали, а жените ще спасат с раждане деца, ако децата им пребъдват в чиста, святост и вяра в Бога. Но в новите преводи е малко по-различно, а стария превод е точно така. Майките ще се спасат, ако децата им са във вяра. И това е отговорност на родителите. Ама какво да отговарям за дъщеря ми и за сина ми, като не иска да ме слуша? Еми ти си виновен, че не иска да ме. Защо? Защото когато беше малък, кръстили го, не съм. Водили го на църква, не съм. Четели му от притчите, не съм. Четели му Евангелието всеки вечер, не съм. А защо не си? Защото такива беха времената. Такива беха времената. Ами сега какво правиш? Не се интересуваш. И си давай почивка на очите си, плачи и се моли. Господи, дъщеря ми, Господи, сино ми, Господи, намери го, Господи, срещни го. И ще видиш резултатите. И Господ ще го срещне. И Господ ще го обърне. И обратно. Ако родителите не са вярващи, Господи баща ми, Господи майка ми, моля ти се Господи. И така разбрахме, че в небето няма женени и няма развеждане. А не сте ли чели, че Бог е Бог на живи, а не на мъртви? Аз съм Бог Авраамов, Бог Исаков и Бог Яково. Бог не е Бог на мъртви, а на живи. А фарисеите, като чуха, че той затвори устата на садокеите, събраха се заедно. Ето ги, събраха се заедно с садокеи, фарисеи и иродиади. Събират се враговете на Господ. И един от тях законник, не се казва дали е фарисей или садокей, каза: Учителю, коя заповед е най-голяма? Исус му отговори: Възлюби Господа Бога Твоего с всичкото си сърце, с всичката си душа и с всичкия си разум. Тази е първата и най-голяма заповед. А втора, подобна на ней, е възлюби ближния си, както себе си. На тия две заповеди се крепи целият закон и пророците. И така, къде сме ние в тия две заповеди? Дали обичаме Господа нашия Бог с цялото си сърце? С всичкия си разум, с всичките си сили. Или обичаме го, но когато има някой важен наш приятел атеист, или началник, или големец, дали обичаме него малко повече от нашия Бог. И когато той почне да се присмива на нашия Бог, или се присмива на майка му, или на светиите, ако ние заедно с него се усмихваме и се присмиваме, обичаме ли нашия Бог? Ставаме негови съучастници. Аз знам, че когато хората реагират, ако някой запачава писанията и говори против Господ Исус Христос, или против майка му, или против апостолите, и някой реагира, другите ще го наричат фанатик. Той е фанатик. Но той не е фанатик. Той не иска да участва в делата на богохулниците. А богохулника може и да е и на Амвона. И ако той говори хули от Амвона и ние го отслушаме, ние ставаме негови съучастници.
негови соучастници, нали, аз съм ви казал, не знам кой беше на Бога, почна да говори нещо и първо Иван от Герман стана отдолу, аз го видя, че излезна и аз станах бих на балкона, излезнах и по нас тръгна в половината църква си, излезнах и после ми извикаха в канцеларията, помня, че брат Зарък казва, абе вие, ти вика, защо напусна църква? И викам, това е говори глупости от Амона. Ама нема да напускаш, ще слушаш и накрая, като свърши службата, ще отидеш и ще му кажеш. Е, викам, аз съм казвал на много, ама никой не ме е послушал. И затова вече, щом чуя, че говорите нещо противно на Божието Слово, става ми излизам. Става ми излизам. А тогава ще ти забраним да идваш на църква. Ми хубаво, забранете ми, викам, ама напишете там на табелата от банка на Бачо Киро, имаше голема табела, вход свободен. И като напишете за християни вход забранен, тогава и да ме каните няма да дойда. Нема да се подиграваш, нема да говориш глупости. И накрая ни пита, да идвам ли на църква? Ще идваш, но ще мълчиш. Нема да мълча. Ако обичам Господ, нема да мълча. Ако не обичам Господ, ще се съгласявам. И ще каме, дай сега да не има проблеми сега, айде да се съгласим и с тази лъжа. Не може, не може да мълча, когато един пастир говори от Амона и казва, Дева Мария родила 10 деца. Веднага ставам и напускам. Веднага ставам и напускам. Защото ако останеш, става съучастник. Ставаш съучастник в тая ерес, тая лъжа. Ели се присмиваш с Дева Мария. Ели говориш с ирония, че тя не е Богородица, а е Христородица или нещо друго. Ставаш и излизаш. Тогава обичаш го. Другите ще кажат, ти си фанатик, да си казват кой какво си иска. Но ние трябва да обичаме Господ със цялата си душа и цялото си сърце и със всичките си сили. И ближния както себе си. Е, тук всички издишам. Кой от нас може да каже, аз обичам ближните както себе си? Нали, не искам никого да укорявам, но покойният брат Цецо на времето ми извика и вика, ела да видиш какво правят директорите на завода, вика. В столовата. Там са наредени, нали, порциите и директорите се нареждат, пресега там да си вземе една порция с примерно агнешко или телешко, обаче като го види, че е голям кокъл, остави го и пресега е така, ръкава ще си натопи, е, оттам да вземе по-големия кокъл. Това го прави директора и той вика, че сме равни. Ама и ние го правим. Избираме по-хубавото. Отиваме на пазара и гледаме по-хубавите домати. Никой не взима ларет. А се пипа по-хубавите да набере или нещо друго. И обичаме ближния както себе си. Кога може да обичаме ближния както себе си? Когато го видим, че е гладен и го нахраним. Когато го видим, че бос и го обувам, когато го видим, че няма дреха и му дадем да се облече дрехата, тогава го обичам. Когато го виждаме, че е болен и го посетим и стоим там при него и го обслужим, и го изкъпем и му изперем дрехите и го облечем, тогава ще кажем, както така обичам себе си, така и него ще обичам. Е, далеч от тая заповед, но поне на думи, на думи поне да ги обичаме, а не да ги ругаем. И не да казваме, тия са еретици, тия са такива, тия не струват нищо, тия са едихмиси. Поне на думи да ги уважаваме и да ги обичаме. Веднъж пътувах в 180 автобуса
и две момичета ядеха земки и плюеха на земята. И се качи една жена с много такива вени на краката и вика: момиченце, моля ви се некой от вас да ми направи место, защото не мога да стоя, много е болът, имам разширени вени. И едното я погледи: ха, да станата и аз да отивам разширени вени. И не стана. Е, това момиче обича ли ближния както себе? Ама нема само това момиче. Един път бех много, ама много изморен. Втора смена ли бех? Трета смена, нощна смена ли бех? Не знам, много бех изморен. И се качвам в трамвай номер 11. И с мен се случи абсолютно също. Качва се една жена с разширени вени на краката и аз се завъртях така да гледам, да не я виждам, да гледам уж, гледам из прозореца какво става на мен. И казах: Господи, а едва стоя, не мога да стоя. Моля ти се, дано да стане някой за тая жена. И знаете ли какво сънуваш през нощта? Сънувам, че съм в трамвая, тая жена се качва и аз с едно дърво я бия тук през краката. Аз съм причината тя да я болят краката. А можех да стана, Бог знае, щеше да ми даде сили, въпреки съм изморен. Е, обичам ли я както себе си? Не я обичам. Ето ни е лицемерите. Ние сме от най-кръстените новородените лицемери. Новородени, кръстени и лицемери. Да помогнем и на другия, да отстъпим и на другия. Да отстъпим и на другия. Аз знам, когато ние бехме деца, ученици, като пътувахме в трамвая, ако се кача някой дядо или баба, 5-6 деца скачат. Скачахме веднага, заповядайте. Моля, заповядайте. Така са ни учени. Да, случи и вероучение. Се учило и вероучение. Е, учеше се вероучение. Ама и учителите беха възпитани и такива ни даваха акъл, и ни даваха, и ни учеха такива да бъдем. Такива да бъдем. И затова сме далече от истината. Да обичаш ближния както себе си. И като отидеш там, да му вземеш храна за него и за себе си, на него му даш по-хубавото, по-голямото. И да не говорим това, че жената избира по-хубавото парче, а по-лошото за мъжа си, или мъжина взима по-големата наденица и по-малката дава на жена си, вика: ти си по-слабичка, аз трябва да ям повече. Обича ли жена си? Бърза ли да й даде нещо? Това, което ние четеме за Данаил, беше там, нека на личната книга, че си говорили там с купците. Мъжа вика: отива, рискува живота си да награби нещо, да докара, да донесе на жена си подаръци. Дали носят хората подаръци на жените си? Носите ли подаръци вечер на време, като се връщате, да вземете едно цвече от пазара, скъпа, заповядай едно цвеченце, да я зарадваш. И обратно, стараеме ли се да обичаме ближния, както себе. И ако мъжа и жената, понеже идват тук и ми се оплакват, да не им казвам имената, вика: дома ще се избием. И то за глупости, и то за една празна дума. Не, това е така. Ти ще ми кажеш. Не може да бъде. Това е така. Жената трябва да мълчи. Забравяме на жена да получава. Така ли трябва да бъде? Та не говорим за чуждите мъже и жени, че трябва да ги почитаме и да ги уважаваме. И трябва да почитаме и уважаваме всеки човек. Бил той мюсюлманин, бил атеист, комунист, какъв ще да е човек, трябва да се уважава. И сега бил руснак, бил украинец. Половината българи обичат и уважават украинци, другите обичат руснаците.
и сега отишли там и крещат на руското посолство, защо тия 70 шпиони ги гонят от България. Искат си ги да си имат хората, вижте каква голема любов. Искат българите да си имаме тук шпиони. И крещат там пред посолството. Искаме си. И да си ги вземат от тях. Еми да си ги дондуркат, ето вика народ. И какво става пред Народното събрание? Половината от тази страна крещат против тия, ония крещат против ония. Е, обичате ли се бе, българи? И едните сте българи, и ония отгоре българи, и тия българи. И тия българи, и ония българи. И не могат да се понасят. Разделяй и владей. Разделяй и владей. Много сме далече от тия две заповеди. Господ да ни помогне. Исус ги попита, какво мислите за Христос? Чий син е? Отговориха му Давидов. Казва им, как тогава Давид по вдъхновение го нарича Господ, казвайки, рече Господ Господу моему, седи от дясната ми страна, докметора, твоите врагове под ножие на нозете ти. И тъй, ако Давид го нарича Господ, как тогава той е мой син. И никой не можеше да му отговори ни дума. И от този ден никой вече не дръзна да го попита. Защо не искаха да му отговоря? Защото трябваше да кажа, че той е Давидовия син. Че той е Давидовия син, но те не искаха той да бъде Давидовия син. Ама, зависи ли това от тях? Зависи ли от нас Исус да е Давидов син? Ми той си е Давидов син. Той е Давидовия син. Защо е Давидов син? Защото Дева Мария е от Давидовото коляно, от Давидовото потомство. И как някои бръщолеват против нея и говорят против нея, че тя не е никоя, а те са некои. А те са некои. Али? Писал съм го тук вече в тази книга, бяха се събрали и говорят против Дева. И ние сме като нея. И ние сме като нея. Една сестра, която идва и при нас, сега да идва напоследък. И ние сме като нея. Викам, знаеш кога ще станеш като нея? Когато родиш син и сина ти умре и на третия ден възкръсне, тогава ще бъдеш като нея. Но има още едно условие. Да си забременяла без да си познала мъж. Тогава ще си равна на нея. А до тогава си налеги парцали. А, ти ни учиш да почитаме Дева Мария. Аз ви уча, вие ако искате да я почитам. Аз я почитам. Почитам я. Вие не я ли почитате? Бойче, почиташ ли Дева Мария? Да. Да. Да, е, браво. Силно каже. Но ние чуваме големи проповедници да гърмат по телевизиите, нали, и приравняват Дева Мария с Мохамед, с Буда, с не знам кой, и казват, че тия, които се покланят на Дева Мария, са идолопоклонници. Идолопоклонници. И когато братята на Йосиф му се поклониха, какво стана? Всички станаха идолопоклонници. Защо? Защото се поклониха на Йосиф. А Йосиф по-голям ли от Дева Мария? Не. Яков се поклони на брат си Исав. И? Идолопоклонник ли? Идолопоклонник. Но ще дойде време, когато ще се опитате да се поклоните и ще паднете до земята, но няма да има кой да ви обърне внимание. Сега, вие, които говорите против майката на Господ Исус Христос,
че тя не е никоя, че тя не може да бъде почитана и уважавана, че тя не е Богородица, а че тя е Христородица, защото сте вече под анатема. Пети Вселенски събор е записано, който говори за майката на Господ Исус Христос с ирония, с презрение, че е Богородица, или я нарича Христородица или Човекородица, да бъде анатема. Да бъде анатема, изговорена е анатема. Ама те там се събрали едни старци на Пети Вселенски събор и решили. Еми ще видим съдния ден какво са решили. Те не могат да решават да ме карат аз да я почитам и да я уважавам. Ако искаш, я уважавай. Те просто те предупреждават. Всички, които я наричат Христородица, Човекородица, са под анатема. Да знаят. Това се учи в семинарията, учи се в богословски факултети, но ние тук нямаме такова образование, но трябва да предупреждаваме хората. И така, Исус е Давидов син. Син на Давид по плът. И той не се срамува да се нарече Давидов син. Не се срамува и да се нарече син на Мариам. За разлика от някои много издигнали се евангелски професори, които ги е срам от Дева Мария, да я почитат и да я уважават. Ако имате нещо по прочетенето, да добавите или да питате, да кажи брат Кирил. Искам да се извиня, че миналия път казах 10-ти псалом, а то е 44-ти псалом, 10-ти стих, в който се казва къде е мястото на царицата, която е родила царът на царете. То е отдясно на Бога. Там е определил Бог. Да, да. И в този псалом има още няколко стиха, които са директно за Дева Мария в Света Богородица. Ами да го чуят братите пастири, които проповядват тия ереси. Да го чуят това. Синодалният превод е 40. Синодалният. Те са го махнали. Евангелистите са решили да го махнат. Кой е псалом? 44-10. Кой? 44-10. Чакайте, един. 44-10 стих. 44-ти псалом. Да. Кой е псалом? Пак му върша. 44-10. Ами... Може трябва да е 4-5, май. А? Има разлика между синодалния и другите. По бройка, да. Да. Царски дъщери са между твоите почетни. Застана царица теб отдясно в офирско злато. Чуй дъще и виж, наклони ухо и забрави твоя народ и дома на баща си. И силно ще пожелая царът твоята красота, защото той е твой Господ и ти му се поклони. Коя е тази дъщеря, която ще седне десно на Божия престол? Царицата. Царица в Офирско злато. 90. Но сега ти си ни отхвърлил и посрамил и не излазе вече с нашите войски. 44-ти. 45-ти. А, и 5-ти е тук. 45-ти. Слушай, дъщерю, и виж и преклони ухото си, забрави и народът си и бащиния си дом. Значи, това е 9 стих на 5. Царски дъщери има между твоите почтени жени. Отдясно ти е поставена царицата в офирско злато. Да, поставена е отдясно на Господ Исус Христос в офирско злато. Майка му, това е. Искате, не искате, протестанти, братя и сестри,
Това е истината. Ще я видите отдясно на него. Амин. А 12 стих казва, че Господ е силно възлюби. 12 стих в... Тя не може да не е възлюбена, възлюбена, без Господ да е, брат Христо, нещо имаш ли да допълниш. Почвам да чета бележки. Тук да го прочитам повече. Това е Псалом 45 в протестантския. Да. Значи 9 стих казва, царски дъщери имаме между твоите, в 1871 година. Дъщери на царя предстоят между твоите почтени. Царицата предстои от дясно тебе, злато офирско. Ама тебе е написано с малка буква. Това е тук проблем. Еми, какво правим си? Ема, не е какво правим. Ние си го знаем вече, сега го изфърваме. Не, ние го знаем, ама тия дето записали с малка буква Господ. Да. Да. А в еврейския текст го пише с главна буква. В King James, английския превод, с главна буква е тебе. Да, се пише тебе. Да, така е, така е, но... така е. Слушай, дъщери, виж, припълно вото си, забрави и народните си, и башните си дом. Така царът ще пожелая твоята красота, защото той е господарът ти и ти му се поклони. 12 се ги каза. 12. И тирската дъщеря, даже и богатите с международни ще потързат благоверните си подарък. Това пише 12. Нищо не е на синодалния. 12 стих Синода пише, дъщерята тирска сдава и най-богатите от народа ще уморяват. Умоляват лицето. Това е 13. Той е. 13, до ето 13. Всичката слава на царската дъщеря е вътре. Нейната дреха е с злато везена. Всеславна е царската дъщеря във вътрешността на палата, когато е златотъкано. Всичко е 13. Не спорим, така го пишете, как го се може, друг превод има друг. Въпросът е, че Божията майка присъства още в Стария Завет. Чета бележките. Моля да се помолиме за подходяща работа за мен и за всички, които търсят работа, сестра Росица. Брати и сестри, да се помолим за Кристина и Розалия. Бог да ги освободи от този нечист дух, който ги тормози. Господ да даде отговор. Защо и каква база има този демон там? Трябва да се разкрият нещата. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва за моя внук Димитър да бъде приет за продължаване на образованието и придобиване на професия, там където кандидатства сестра Верка. Да се молим за Божия план за България и Израел, за Дин, Илиян, Елена, Мартин, Илко, Лиляна, семействата Митеви, Спасови, Попови, и Попови за покаяние. Мария и Игор, израстване във вярата и изцеление. За Ана и Александър, за нов дом. За успешно вземане на изпитите и в работата защита срещу магии. Господ да се смири над нашия народ и магиотници да ги разпръсне, защото не си дават сметка къде ще се събудят. За дете на Мариана и Димо, за покаяние на моя съпруг Станимир от Мариана, за покаяние на моите синове и техните семейства, за покаяние на всички деца, тинейджери, Бог да ги пази по лагерите. Благодаря. Да се помолим за стопяване на кистите и да нямаме операции на сестра Нели, да се прослави Бог в живота и. Брата и сестри в Христа, молете се за моя син Герасим. Бог да му даде покаяние и смирение. Не ме зачита, грубо се държи и не му се почва работа. Молете се и за връзване ръцете на Сатана. Моя леля иска да ме лиши от моя дял от наследството. Вярвам, че Исус Христос е всесилен. Брат Стефан от Макоцево. Ще се молим, брат Стефане, но горко на леля ти, ако успее да те лиши от наследството. Очаква я страшни наказания.
Че ти, брат? Добре, що ме разрешаваш? Ето тук три възрасти си, едната между нас, сестра Лиляна, сестра Павлина, сестра от София, за здраве, сили, защита и спасение на домовете. Да не забравя, брат Ради от Гърция ме търси по телефона, но не можах да разговарям. Има изглежда някаква нужда, Господа покаже милост да разреши нуждата му. Казва, че майка да не е добре. Брат Веско, за него е баща, пък и за майка му кърче това, за самия него, за здраве, сили и спасение. За сестра Христина на брат Георги Цеков, майко му, за чудо в техния дом и за милост. За брат Петър Чакъров, за милост. За сестра Круш, не съм я чувал. Сестра Петка Добрец, за здрави сили, защита и спасение на домовете на тия наши сестри и братя. Сестра Фиданка, за помощ. И брат Здрав Плицо от Кюстендил. За брат Александър от Горна Оряховица, за здраве и защита на дома. За свещеник Димитре, за здраве, за свещеника на служението му и дома, той очаква да му взема църквата, но Господ смятам, че може да помисли. Амин. За брат Алеш от Португалия, за този млад човек да внимава както е освободен, да не попада отново под робството на дявол, като осъжда други християни. Аз му писах и той се съгласи, че не трябва така да говори. Сестра Галя Свещенко, здрави защита на дома. Да брат Димитър Тамилакиев, малко не е доволен от милата молитва, Господ да покаже милост към него, да му открие лечението за тези неща, аз описах. За брат Петко от Англия, за майка и за сестра, нямам никакви сведения, Господ да покаже милост към този дом. За брат Пилонослав, брат то да ми излезе май, не знам какво е положението. Господ да го води, брат Димирослав, да не се отклонява, за да не страда повече, достатъчно. Не достатъчно, той дълго време страда. За сестра Елена Пловдив, Господ да покаже милост. За сестра Хилда, за нейния брат и целият им дом. За сестра Здравко Божида, ще се кани цяла седмица да изобада, Господ да им прости, не можах да изобада, Господ да покаже милост към нея. Смолим Господа по милост за подходящи природоклиматични условия да има гляб за начусти поведен сиромас, тогава ще има и за нас. Амин. Молим Господ по милост да даде покаяние на народа ни, да освободи България от духа на Антихриста и за защита на беззащитните, които страдат от злите нечестиви човеци и грабители, които властта им Господ дал, на тях им е дал властта, защото в Откровение, сега скоро го четох, Откровение 1 глава, 5 стих казва, освен всичко друго, той е началник на земните царе. А в 1 Тимотея 2:1-5 пише да се молим за тия високопоставени, за да има тих и спокоен живот. Господ да покаже милост за управниците, както ти се молил, да не ни казва повече, не с глупови, а с не само глупови, нечестиви управници, а такива, които имат страх Господен, милост към сиромасите, защото иначе трябва да ни пръсне по лицето на тази земя и както има видение откровение, България на 4 или на колко там и да престане да съществува. Макар че тук е направо късно, да ни помпа с гордост, колко велики сме, колко 1300 години, така и така, България се никакъв дух. Господ по милост ни е опазил до сега. Амин. И това е Господ да покаже милост към България и народа ни. Амин. Моите нужди Господ не знае. И сега още един списък имам тук. Да се молим за Афред, германец, който е болен от COVID. За Мариан от Велико Търново, парализиран. Кънчо и майка му и брат му. Брат Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Петя, колерното и окото. Мариола, Димитър и Иван. Наско, Деси и Михаил в Германия. Иванка и Ради. Брат Христо ги представи. Валери дома и чудата му в Германия. Методи и дъщерите му в САЩ. Нина, Иван, Кирил, Хара и децата му. Децата им Димитър, Танка, Кирил, САЩ. Сестра Мария Штурм, децата и внуците й. Брат Никола и сестра Русица. Синове Стахи и внуци в Чехия. Хавина и родините им в Лондон. Сестра ми Ана, внука и Тодор и жена му Кери,
сестра Васка и сродниците, сестра Имела, която е в тежко състояние, сестра Петя същото, видна звезда, сестра Роси Галева и сестра Елия същото, видна звезда, и Елия предложи, мисля, че Мариана се казва, също същото, видна звезда, сестра Гинка и Димитър и Божидар, Павел от Ямбол, проблеми с нервите, за освобождение, Галабина от Стара Загора, синовете и Денис, 19 годишен, Цветан, 14 и Детелина на 9 години, сестра Имела отново се ми записал на трапчеви песни, мисли и думи. Брат Веско и баща му Илия, проблеми с простатата, малко е по-добре. Сестра Кичка от Хасково, брат Павел и сестра му Теодора, Хилда, Йосиф, Зелма и Грета от Израел, Росица, Йонка и Ангел, сестра Юли от Плевен, сестра Верка, високо кръвно, сестра Маргарита, сестра Здравка, слух, зрение и кръстей, Кристина и Емилия, шизофрения, Теменушка и Николай, родителите, Евгений, Павлина и Росен за женитба, Цецка, Васил, Антуанет, Ивон, Светелин и децата, сестра Ваня и дъщеря, брат Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красивия, Неделин и целият дом. Норчето за съвършено изцеление и нормализиране на желязото, Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата му, Николай за задумяване, Мария, Зарко, Емилия, Радослав за освобождаване, Панталей, Теменушка за пълно изцеление и Христо, сина и Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануел, Кристиян за изцеление, сестра Мария, Тервел и Йорданка, Йоана и Кирил, Сенка, Емил, деца и внуци, Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера, Светлин, Том, Чадай и родители, Бойка, дъщери, детови и внуци, брат Тодор и дъщеря му, Паришка от Видин, Мартин за защита от утвърждаване във вярата, Екатерина за изцерени и женитба, и майка Диана за изцерени в Германия, Емилия, рак на червата и гениталите, Снежка в болница, предстои операция на сблъчката, това е майката на Горчето, и Тошко с много високо кръвно налягане. Господ да чуе молитвите ни, да запише имената им и да се смири над всички тях. Ако имате вие някакви проблеми, кажи и сестра. Аз искам да благодаря на Бог за неговата голяма милост към мен грешната, че този път той ми помогна. Благодаря на вас, брат Теприн, на всички брати и сестри, които ме подкрепиха в молитва. Сега се чувствам по-добре, но ви моля слава да продължавам и да се молим до пълното ми изцеление. Благодаря на всички. Да сте живи и здрави. Бог да ви благослови. Амин. И да се изправи. Господи, слава да бъде на името ти, много се нуждите на твоя народ, но ти си мощен и силен, ти си велик Бог. Ти можеш да разрешиш всички проблеми и всички нужди, да ни цериш от всяка болест и от всяка немощ. Издигам, Господи, тези имена, които са записани тук и те моля, всички те да бъдат представени пред твоя небесен престол. И за всеки един от тях молим и те да има отговор. Сега те молим и за тези, които са в момента в утеснение. Молим и те, Господи, за майката на Норчето, която изпрести операция на жлъчката и баща, който е в много тежко състояние, с високо кръвно налягане. Не знам, има нещо като прединсултно, преднезнам какво. Смили се за тия хора, помилвай ги, подари им спасително покаяние.
помогни му на Тошко да разбере и да се откаже от тая партия, защото не може да служи на двама господари. Снежина е християнка от Божия църква. Редовно е ходила там заедно с Николай, техния дом. Не знам какво им е състоянието, но едно те моля за Твоята милост върху тях и върху всички останали, които тук беха прочетени. Помилвай ги, благослови ги и цари ги. Молим те за сестра Розалия и Кристина. Много им е тежко състоянието, Господи. Помилвай сестра Розалия. Откри къде се крие този демон. Къде е крепостта, зад която той се крие и не иска да напусне този дом. Молим те, вложи в сърцето на братята и сестрите да се молят повече за този измъчен дом. Също те молим за Емилия и Теменушка, болни от шизофрения. Господи, смири се и на този дом. Страшно е в такива домове. Молим те, Господи, и за тия, които са с рак на гениталите, рак на стомаха. Молим те за тази жена Емилия от Германия. Помилвай я и цари я, Господи. Не знам как се казва тази жена, която се обади, че е с извадено малко тънкото черво и е с рак на червата. Невъзможното за нас, за теб е възможно, ти можеш да изгориш раковите клетки, да ги стопиш и лекарите да възстановят нормалната функция на организъм. Молим те, сестра Теодора е изпратила една бележка да се молим за брати и за нея. Господ да ги помилва със здраве и живот и да дойде разрешение и отговор на техните проблеми и нужди. Брати и сестри, да се помолим, голяма моя нужда за изходен път, сестра Теодора. Молим те, Боже, не знаем какъв е изходния път, който тя очаква. Молим те за всички нас, които се намираме тук, на това събрание. Души святи, дойди сега между нас и нека Твоята сила премине от темето на главите до пръстите и краката на ръцете и на краката и ръцете ни. И Твоята сила да изгори всяко демонично присъствие. Всички магиостнически, окултни духове, да се върнете веднага върху телата на магиосниците, за да се спасат душите. Напуснете душите ни, напуснете духовете ни, напуснете телата ни, напуснете домовете ни, болестни, зли, нечисти магиоснически духове. Върнете се и забийте стрелите си в телата на магиосниците, за да се спасат душите им. В името на Исус. Господи, молим те, защити домовете на християните. Докарай магиосниците до покаяни. Докарай убийците до покаяни. Ти знаеш, Господи, че се подготвят различни храни. Ето ти ни откри, че в храните ще слагат наркотици, които ще ги предлагат на християните. Тия нечестивци ги разкри. Да ги открият, да ги намерят, кои са, какви са и ако са чужденци, да напуснат територията на България. А ако са българи, да бъдат изобличени, заклеймени и докарани до покаяние. Господи, тази вечер ще си спомним за Твоята смърт, за Твоята жертва. Ние Ти благодарим, че Ти стоя верен до смърт. Остави се един Твой ученик да Те предаде. Остави се да Те плюят, да Те бият, да Те питат кой Те познай, кой Те удари. Търнен венец поставиха на главата Ти и проподоха Твоето божествено чело и глава. И по лицето Ти се стъчеше Твоята кръв. Пробиха нозете Ти и ръцете Ти и реврата Ти
и оттам излезна и потече и Твоята кръв, като на жертвен агнец Божий за моите грехове и за греховете на моите брати и сестри и за греховете на всички тия, които ги има в тези бележки, които ги споменахме. Молиме Те, Господи, молиме Те всичките да бъдат докоснати, да бъдат развързани, освободени от бесовете, да бъдат изцерени телата им, душите им, духовете им, домовете им. Господи, сега Те молим и души святи, изпълвани със силата Си. Молим Те, дойди в това събрание. И започни от вратата до амвона. И изцерявай. И премахвай главоболия. И изцерявай очи. И изцерявай уши. И изцерявай гърла. И изцерявай ковид. И изцерявай наследствена обремененост. И изцерявай бели дробове. И изцерявай черни дробове. И изцерявай жлъчки. Молим Те за Снежана, Господи, и цери жлъчката й. Ти си мощен и силен да я докоснеш. Ако има камъни, да ги свърли тия камъни и да ни режат жлъчката, но нека да бъде Твоята воля. Но Ти си мощен да я изцериш. Молим Те, изцерявай генитали. Изцерявай простати. Молим Те за простатата на Илия, бащата на брат Веско, благодарим Ти, че той е по-добре, но Те молим за пълно и царение на бъбреците и простатата. Цирявай бъбреци, цирявай кости, цирявай стави, цирявай сухожилия, цирявай мускули, цирявай кожни заболявания. Стопявай туморни и ракови образования от телата на Твоя народ. И изцерявай, Господи, от психични заболявания, от демонични нападения на Твоите синове и дъщери. Молиме Те за развързването и освобождаването на тия момичета, които споменах вече, Емилия Теменушка. Молиме Те и за другите, за Розалия, за Кристи. Молиме Те, тежко е състоянието, Господи, на Кристи, развържи, освободи от тия бесове. Също Те молиме за Любомила, да я развържиш, да я освободиш от тия натрапчиви песни. Също и Мела, Господи, освободи я. Освободи от тия натрапчиви песни, родопски песни, които съм сигурен, че не ги запява Святия Дух. Милост за брат Мирослав в Германия, за децата му, за съпругата му, Господи, и цари Мирослав, върни му здравето да изгледа, да отгледа и да възпита дечицата си, Господи, слава Тебе, благодариме Ти. Господи, молиме Те за брат Цецо, благослови го съвършено, укрепи здравето му. Молиме Те, Господи, за Герасим, смири се на това момче. Ето, той се е възстановил след това тежко заболяване, но не му се работи, не иска да работи, може би и не може да работи, ние не знаем, укрепи здравето му. Молиме Те за малката Бойка и цели краката й, Господи. И цари краката, и цари тялото, и цари кръста, и ако има други заболявания, съвършено здраве и дай. Милост за Твоя народ. Молиме Ти за Анелия, развържи, освободи и цари я, Господи. Мир и радост да настане в душата й. Господи, милост за Мартин. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, на силите и сега всички заедно желаеме да Ти се помолим с молитвата, която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си в небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята.
хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му неще има край и в Духа Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равното Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнем. Господи, издигам тези дрехи пред Теб, за да ги благословиш, амин, да ги осветиш. Амин. И когато бъдат поставени върху болните, молиме Те, освети тези болни с Твоето присъствие. Амин. Освети ги, Господи. И когато приемат тези осветени дрехи, да мине силата на Святия Божий Дух в името на Господ Исус Христос, амин, да им бъдат простени греховете, амин, и телата им да бъдат изцерени в раните на Господ Исус Христос. Амин. Амин. Преди да почнем да говорим, тук има донесени 3 шета вино. От кой са? От миналия път остана едната бутилка цяла и другата половина. И я оставихме тука. От миналия път? Да. Добре. Нали, знаете, не се приемат никакви вина, никакви подаръци, никакви храни тук, защото сме предупредени, че нечестивци слагат наркотици в виното, слагат наркотици в храната, за да може да ни увредят. Горко им! Горко им! Има специална лаборатория в България, която произвежда такива храни и питиета с наркотици вътре, за да уврежда хората, които не им харесват. Хората, които им говорят истината, че ще отидат в ада и ще горят като факли там. Това ще стане с те. За тези хора имаме едно видение, един мъж падна в кладенец. Еми, ето, какво ще им се случи на тия, които разнасят тия храни и тия питиета. Затова не може тук никой да носи, особено за Господната трапеза, човек, който ние казваме да меси, той ще меси, не приемаме никакви вина, никакви брашна, никакви неща, които идват отвън.
Знам, че некои ще се разсърдат, но ако приемеме от тия, които ми имаме доверие, ще дадем възможност на другите и те да си свършат пъклената работа. Затова тук никакви бомбони, никакви... И тук говоря на Бойка, която не иска да чуе. Не, нас не се съмнява Бойка, но тя на всеко събрали, тук носи бомбони и черпи. И така, тия нечестивци и другите ще ги научиш, те да дойдат и да увредат някой от присъстващите, а тия, които го направят, горкой. Но не се бойте, защото ако го направят без ние да знаем, наркотиците няма да ни подействат. Защо? Защо така казва Исус? Ще изпият нещо смъртоносно и то няма да им навреди. То няма да им навреди. И те го знаят. Знаят го ние, които са ме хранили с разни буклуци. И аз ето стоя пред вас жив и здрав. Знаят го ние, които дойдоха пред вратата, позванеха и казаха: тук ли е живял Петър Велев? Да, тук е живял. Ние сме неговите наследници. Ао, така ли? Вие сте наследница на Петър Велев? Ми аз съм Петър Велев. И те надолу поставят. Те са мислили, че аз отдавна съм умрял. Горките. Някой ги е инструктирал за това? А? Някой ги е инструктирал? От тие деца са правили опити срещу тебе. Но все пак, щом като Святия Дух казва да не се внасят никакви храни, никакво питие, не внасяйте никакво вино, не внасяйте, защото Той ги вижда, Той ги наблюдава докъде ще стигне. Казвай, брат Христос. За проблемите с червата, рак, не, името да забравих, едно житно зърно така оголамено го виждам. Житно зърно. Житно зърно. Може би иска малко по-голема вяра от синаповото зърно, да има малко по-голема вяра, за да се получи изцелението на тая сестра. Сестра Теодора, това сестрата на Иска да се реши не е проблем. Изходен път чух, че ти спомена изходен път. И аз виждам един такъв път, така широчък и се разклонява надясно и наляво. Не върви в тесния път, това е истина. Тя или се отклонява наляво, или се отклонява надясно. А и двата пътища водят към гибел. И левия, и десния. Се почна да се моли за нас във време. Тук непрекъсно отиваше вълни, особено когато почна там стрелите на магиосите се забият в тях, вълна след вълна. Има сила и присъствие и помазание и се молете с тия молитви. Когато усетите някакви сърбежи по тялото или усетите някакви бодежи в крах, в ръка, в, нали, Господ даде тук откровение, че има магиосници, които се занимават с водомагии, правят кукли, бодат с игли или с стрели, нажежени стрели, а Библията казва нажежените стрели да се забият в собствените им тела. В собствените им тела на магиосници, които го правят. И тук се оплакват хора. Бодежи в краката, бодежи в гърба, бодежи в главата, бодежи. Тия бодежи са, те си правят експерименти, но ще се върнат на главите им. И ако не се покаят, ги чака огненото езеро, втората смърт. Това е края на магиосниците. Огнено езеро. Давай до там. За сестра май беше проблема с жлъчката, а май майката на сестра Норчето. За момент виждам една голяма рибарска кука, обаче после тя се превърна на котва. На котва? Да, котва. На куката нямаше червиче, не? Те са като гола кука. Нещо имаше нещо сложно, но наясно завърши с една котва с четири така. По някой път болестта става причина за покаяние, за спасение. Нали, може и за спасение на мъжа. Мъжът пък е получил нещо, не знам, като
от високото кръго. Не разбрах какво ви. Спомена някакъв сърдечен инсулт. Има ли такова? Исхемичен инсулт. Ама то при високо кръвно е хеморагичен. Какво, Панчо? При високо кръвно е хеморагичен инсулт. Е, не го знам. А при ниско е исхемичен. Добре, давай натам. За освобождаване на момичета, ама не разбрах за кои... За освобождаване на момичета, ама не разбрах за кои момичета става. Две момичета... Христина и Емилия. Христина и Емилия така, са болни от шизофрения. Виждам чуки на ковалня. А между чука на ковалня има някакво желязо, но не беше награда. А знаеш какво става, когато чукаш не награда? Трябва да се затопли желязо. Може се, за... да се спука стоманата. Дали... Приемат, слушат ни, молиме се, няма тая жажда за не, да приемат родителите. Стоманата, която е нейна град и чукаше, на която се слъпва се пука. Така, за сестра Имела, за тия натръпчеви мисли. Си спомних, че тук от... аз си спомня преди година, не, като почна нещо ми с... пеене се някаква светска песен, последно, минаха години, без да забравя аз то тия, аз ги викам стари градски блудни песни. И аз не обърнах внимание на дама и по едно време викам, а, Исус Христос е Господ, Исус Христос е Господ и това се махна. И значи, почна такива на това да си пее християнски песни от тия, които са си баш християнски тия. Ема той е завъртел този дух, той вика името, извика името и тя ето ме и почва да и... Почва се пее християнски песни. Исус Христос е Господ. Ясно е, че са дяволски, защото там се прославя тютюна. Тя е работила тютюна работничка, садила е тютюн. Говорихме по този въпрос вече. Не е редно християни да произвежда оръжие, да произвежда тютюн. Али казахме, аз бех на гости в Петрич, на брат Бабулев и на аз на този... Апостолов, пастир, на семейството им, с един брат ходихме и ги питам, какво работите, ви викам, викат, а ви тютюн. А как тютюн, ай, християни, мога да произвеждате тютюн. Ама съдете краставици, домати, произвеждате пъпеши, дини, нещо друго. Как християните? Ама тютюна, вика, най-добре го плащат. Ема те още по-добре плащат наркотиците, ако произвеждате наркотици. Може, нека ми чуят всички там от Родопите. Вие тровите хората с този тютюн. Християнина не може да произвежда тютюн. Ама тогава да не произвеждаме и алкохол. Еми не произвеждайте. Не произвеждайте, не дайте да произвеждате люта ракия и не знам каква си и да пеете за тия люти ракии. И да мислите, че ви от Бога ви са тия песни. Може да има Господ да ви запява, но това, което ви запява Святия Дух, трябва да бъде да прославя кого? Бог. Да прославя Исус. Ще взима от Моето и ще ви дава. От Него, от Исус. Да прославя Евангелието, да прославя Божието Слово. А не да прославя тютюна, лютата ракия или нещо друго там. Това явно е от лукави. Ели партизан за бой си стяга. Започвам. Първо искам да благодаря на моите вярващи шефове, които отново ме стимулираха материално. Бог да ги благослови. И още нещо ми направи силно впечатление. Оня ден пътувам в трамвая. И едно момче, ученик, ми вика, заповядайте, седнете, викам благодаря. Има и такива младежи, да се молим за такива младежи. Така, за бележките видях, че излетяха група бели гълоби. За Христина, значи виждам Дарт Вейдър. За Криси, така ли? За Криси. От Междуземни войни.
Той казва Христина. Христина или Христина? Христина, Христина. Христина на Розалия, нали? Да, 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 да. Не е Христина, а е Криптина. Е добре, когато е. За различните болести се молихме. Значи аз и миналия път ви казах, напишете или в интернет, или в конкорданса, потърсете изцеление, ще ви излязат стихове по какъв начин да се молите за това изцеление. И както ви разказах онзи пример, как една сестра отишла при болна от рак, казала и тия стихове, тя повярвала и няма рак. Без лекарска намеса, без нищо. Така че това е, това Бог иска, дори без изповед по мирния договор го е направил. Без изповед е получила и царя. Ама не, тъй като е казала стиховете. Нови учения да не правим. Защото, извинявай, че те прекъсвам. Да. Поканиха ме в Кричи. Пастир на църквата беше болен от рак. Целият дом беше окичен с стихове от Библията. В Исусовите рани, аз съм и царен. Той праща ангелите си, той те изцелява, нали, не мога да ги цитирам сега, не се сещам в момента, но всички, целата му стари беха само стихове от Библията. И той човек си отиде, не получи изцеление. Защо? Защото тия стихове трябва да се подплатят от рема. От рема. Това е логос, това е слово, писано слово. Но ако то не се подплати, то не действа. Кога? Когато казва враните на Исус, ние се изцеляваме. Кога? Когато живеем духовен живот. Ако живеем плътски живот, няма да стане. Няма да стане. Има, винаги има допълнение към този стих. А тия брати и сестри вадат тия стихове, лепат ги по стените и чакат и царени и си умират. Защото тия стихове трябва да се подплатат от това, от което се изисква. И тогава, ако живеем духовен живот, ако изповядаме греховете си, Той е верен да ни прости греховете и да ни чисти от всяка неправда. Имаме ходата и на небето. Кога? Когато изповядаме греховете си. Апостол Янко казва и още нещо. Апостол Ян пише, ако види някой брат си, че се грешава, нека се моли, Бог ще му даде живот. Бог ще го и цели. Но, ако се грешава, пише там 5 глава 16 стих. Първо Ян. Ако се грешава, не за смърт. Ако се грешава за смърт, не казвам да се молиш за него. Защо? Защото няма смисъл. Няма да бъде изцелен. Ако се грешава за смърт, има друго условие. Изповядайте греховете си един на друг и молете се, за да бъдете изцелени. Ако си извършил смъртен грех, изповядай го, защото имаме ходата и на небето, който ходатайства за нас, когато ние сме извършили грех за смърт, и той грех ще ни се прости. И тогава ще има и царени. И тия приказки сега ми си сърнат някой, дето аз не го вярвам това. Не съм говорил с Илия Миланов, но нали, той ми беше дал да му освободя телефона. Обаждах се, но ми затварят телефона. Нали, дава свободно и го затварят. Ще го попитам, верно ли си казал, че може и без покаяние, и без вяра да бъдем и царени. Защото хората идват, не го е казал, не може да го каже. Аз не вярвам, че брат Илия Миланов казал, не вярвате, Бог ви царя. Така ли е казал? Не. Той не може да го каже това, това не е вярно. Може Бог да и цари некои в присъстващите на това събрани. Бог си, когато иска. И такива учители, е тук имаше и в тая църква са излизали срещу мен да се препират. Ами, кадаринеца, как го изцели Господ? Той не се покая, той не иска.
нали, Господ да му прости греховете. А ти знаеш ли гадаринеца, майка му и баща му колко са се молили? Ама то не го пише. Ами не го пише, ма то има причина. Ето аз знам за такова момче, да, много хубаво момче в Благоевград спри в гробищата. Ама майка му и баща му са на колене. Молят се, баба му, другите, всички се молят за това момче. И Бог може да го изцери. И хората от Благоевград, еми то никой не се моли за него, па ето. Ама не знаеме. А не може от един такъв случай да кажем, е, Господ изцерява, когото си иска, верно? Той казва, възкресява, когото си иска. Исус възкресява, но когото си иска, а не когато му заповядам. Затова тия стихове имат сила, имат значение, като прочетете около тях какво пише и го изпълняваме. Ако не го изпълняваме, този стих ще стои там. Ще бъде само, все пак ще бъде от полза, че ти изповядаш, че Господ е твой. Твой изкупител, твоя защитник и така нататък. Добре, Панчо. Понеже тази жена е тръгнала по църквите да свидетелства за изцелението си, ще питам моята позната, не иска ли да дойде и тук да свидетелства. Добре, защото да дойде. Ние сме свидетели с брат Димчо за една жена в Харманли. Тя е отишла с няколко сестри при един тежко болен човек и са започнали да пеят. И Святия Дух им е казал само да пеят. И те пеяли, пеяли и човека оздравял. И тя става в църквата и почва да проповядва, че ето един начин болните да оздравяват. И Димчо я засече и вика, сядай, забранена на жена да получава в църква. Вярно ли е, че този човек е оздравял? Вярно. Може ли това да го приемем като учение? Не. Не може да го приемем, защото вече го приложиха на Виктор Витчев и Виктор Витчев умря. И те пеяха, пеяха, пеяха и Виктор умря. Значи това учение е лъжа. За некои хора може да стане. За кои хора? Които не са извършили смъртен грех. Но ние, които са извършили смъртен грех, е писано какво да направят. Да изповядат греховете си. Е, срам ги е. Нагорно им е. Ама ако искат да живеят, трябва да си кажат. Изповядат греховете си и ние сме свидетели на толкова хора из... Изповядаха греховете си, Бог ги цари от ръка. И цари ги от ръка. А това, да пееме песни, това е добре, хубаво. Ама от време на време, като пееме, да кажем, брате, това и това правили. Ами прави, а това правили, а това прави. И тогава Бог ще ви се. А ако кажа, абе това не е важно. Това не е важно, както Борката на мене ми каза, дякон в 50-та църква, брат Петре, ние не си изповядаме, те православните си изповядат греховете. Ние не си изповядаме, аз отворих Библията и ми се пада. Ето подновявам стините ти като на орел. И вечерта си отиде. Умре, не му поднови си. Защо? Защото не иска да си изповяда греха. Защото така си ги научили. Защото е срамота, как може един светец, който си има за светия, да си изповяда греха. А ако Господ ни разкрие греховете от малки до сега, ще видим какви светци. Нали всеки от нас ще каже колко голем светец. Затова изповядайте греховете си, съблазних се, препаднах се, паднах. И Господ казва, който е паднал да става. Който е паднал да стане. Как да стане? Съгреших, това направих и получаваш и целение. Давай паднеш. За хора, които аз го казах, които слагат наркотици, падна мъж в кладенец. За Мирослав, виждам една стара линейка, преди 10-ти имаше Волги, стари Волги, линейки, комби, такава виждам. И за дрехите виждам един свещенослужител, който се моли. А в първата молитва, която се молихме, накрая на молитвата видях един акордионист, който свиреше. Да хвалим Бога, каза брат. Благодаря ви, Бог да ви благослови. Да, брат Христо, ти ще не си спомням. Добре, втората част.
Брат Патрико, брат Христо и брат Кирил, заповядайте. Кои имат право да участват в Господната трапеза? Ония, които са кръстени в вода, които са новородени, които са кръстени със Святия Дух, които говорят на нови езици, които не говорят на нови езици, защото има църкви в София, които ако говориш на чужди езици, не ти дават Господа. В други църкви, ако пък не говориш, не ти дават Господа. И затова за нас това не е от никакво значение, но трябва да бъдат кръстени, защото не кръстените са отделени. Господи Исусе Христе, Сине Божий, Сини Претер, Дикир и Господи. Как се пак те молим, Боже, прости ги полете ми, разрешиш по пътите животни и измени благословение. Слава на Отца, Сини, Святия Дух, сега винаги во веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господи Исусе Христе, ако по един път са шли по сели, по 10 път ще бягат. Амин. Амин. Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, че ти си цар на царето и Господ на Господа, има всяка власт на небето и земята. Алилуя. Алилуя. Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, че ти си алфа и омега, началото и краят, първи и последния, живееш до вечни векове. Имаш ключовете на смъртта и ада. Алилуя. Благодарим ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, че ти си пътят, истината и живота ти. Никой не хожда при Отца, освен чрез тебе. Алилуя. Благодарим ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, че ти си възкресението и живота. И който вярва в Тебе, ако и да умре, ще оживее. И всеки, който е жив и вярва в Тебе, няма да умре до века. Алилуя. Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, че ти си хлябът на живота. И който дойде при Тебе, никак няма да огладне. И който вярва в Тебе, никак няма да ожадне. Алилуя. Благодаря ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, че ти си изворът на живите води. И който вярва в Тебе, сам ще стане извор на жива вода. Алилуя. Алилуя. Благодарим ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, че ти си светлината на света, и който да следва, няма да ходи в тъмнина, но ще има светлината на живота. Благодарим ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, че ти си единствената врата на спасението, и който влезе през Тебе, ще влиза и ще излиза и пасти ще намира. Благодарим ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, че ти си добрият пастир, който даде живот си за всички нас. Да, благодарим ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, че ти умря на Голгофата на кръста за прошка на греховете на всички човеци. Бе погребан, но възкръсна в третия ден според Писанията за оправдание на всички, които вярваме и които те първо ще повярват в Тебе. Алилуя. Алилуя. Благодарим ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, че ти понесе на кръста на Голгофата всички наши болести и немощи. Благодарим ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, че ти понесе греховете ни на дървото. Така че като сме умрели за греховете, да живеем за правдата, чиите рани ние се изцелихме. Алилуя. Благодарим ти, Господи Исусе Христе, ти. Благодарим ти, Господи, че ти изпраща Словото си и то ни изцелява. Алилуя. Алилуя. Благодарим ти, Господи, че ти прощава всичките ни беззакония и изцелява всичките ни болести. Благодарим ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, че ти дойде на тази земя, за да имаме живот и да го имаме изобилно. Молим те, Господи, помогни ни, защото ти сам казваш, че без тебе нищо не може да сторим. Да приемем този дар на изобилен живот, съвършено здраве, според както е Твоята блага воля за всички нас, при всички на тази грешна земя. Господи, тук сме дошли представите се на домовете си. Ти си казал, повярвай Господ Исус Христос, ще се спасиш ти и дома ти. Господи, спаси и домовете ни. Амин. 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 Каквото си намислил, това е ето, 11-та глава от Коринтян. Аз просто да приех това. Да. Тъй като сега, Господи, сме застанали тук и искаме да ти послужим. И знаем, че никой от свързаните с плътски желания и наслади не е достоен да пристъпи и да се приближи към тебе или да ти служи, царю на славата. Защото да се служи на теб е велико и страшно. И за самите небесни сили. И поради Твоето неизразимо и неизмеримо човеколюбие, Ти действително си станал човек и архиерей за нас, като Господар на всичко си ни предал да извършваме такава служба. Тази спасителна и безкръвна жертва да дадем, защото Ти единствен Господи Боже наш, владееш небесните и земни твари. Ти си носен на херовимски престол, ти си Господ на серафимите, цар Израилев,
Ти единствен си свят сред свети и пребъдваш прост. И теб едничек, благ и добро, послушлив те молим, да погледнеш към нас, грешните и недостойни твои ръби, да очистиш и душите и сърцата ни от лукава съвест, и с силата на Твоя свят дух да ни дадеш да отслужим тази служба и да бъдем на тая Твоя трапеза с Твоето пречисто тяло и драгоценна кръв. И тъй да пристъпим към Теб, навели глави в съкрушение и смирение, молим Те, не отвръщай лицето си от нас и не ни отвърне и сред Твоите чеда, но не удостой да извършим тая служба и да принесем тия дарове, защото ние от Теб ги взимаме, Господи, и към Теб пак ги предлагаме. И Ти себе си раздаде и така в Твое име и в името на безначалния Твой Отец и Пресветия, благ и животворящ Твой Дух, да въздадем слава сега и завинаги. Амин. Амин. И ето сега това, което Свети апостол Павел ни говори. Приех от Господа това, що ви предадох. Именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб, поблагодари, преломи и каза: вземете и ящете, това е моето тяло, за вас е преломявано, това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечеря и каза: тая чаша е новия завет в моята кръв. Това правете, колчем пиете за мой спомен. Защото като ядете този хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле Той дойде. Затова, който яде този хляб и пие чашата Господне недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господна. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, и ай умират доста. Защото ако бихме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А бидейки така съдени от Господа, се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно с света. Затова, брате мои, кога се събирате на вечеря, чакайте се едни и други. Ако пък някой е гладен, нека еде вкъщи и да не се събирате за осъждане. Амин. Амин. Господна е земята и всичко, що е изпълнено, вселената и всичко, що живее в нея, защото Господ е основа върху морета и върху реки утвърди. Той, кой ще възлезе на планината Господна, кой ще застане на неговото свято място? Оне, чието ръце са невинни и сърцето чисто, който не се е клел душата си на празно и не е споменал лъжливо името Господне пред ближния си, той ще получи благословение от Господа и милост от Бога, своя Спасител. Такъв е родът на уния, които го търсят, които търсят Твоето лице, Боже Яково. Подигнете порти горнището си, подигнете се вечни порти и ще влезе царят на славата. Той е цар на славата, крепкият и силен Господ, силният на война Господ. Подигнете се порти, подигнете горнището си, подигнете се вечни порти и ще влезе царят на славата. Кой е той цар на славата? Господ на силите, той е царът на славата. Амин. Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил далеч сред спасението, от спасението ми думите на моя вик? Боже мой, викам денем и ти не чуваш, и нощем и няма за мен мира, но ти, свети, живееш посред славословията на Израиля. На теб се уповаваха от сите ни, уповаваха се и ти ги избаваше, към теб викаха и биваха спасявани, на теб се уповаваха и се не посрамеха. Аз пък съм червея не човек, гавра за човеците и презрение у народ. Всички, които ме виждат, ругаят ме, клатят глава и думат с уста. Той се уповаваше на Господа, нека го избави, нека го спаси, ако му е угоден. Но ти ме извади из отробата, вложи в мен упование от майчини гърди. Още от отробата на теб съм поставен, от отроба майчина ти си мой Бог. Не се отдалечавай от мен, защото скръпта е близо, а помощник няма.
Силата ми изсъхна като череп, езикът ми прилепна у лицето. Ти ме сведе до смъртна кръст, защото цета ме окръжиха, сбирщи на злосторници ми обиколи, пробиха ми ръце и нозе, можеше да се изброят всичките ми кости, а те гледат и си правят зрелище от мен. Делят помежду си дрехите ми и за одеждата ми хвърлят жребие. Но ти, Господи, не се отдалечавай от мен, сила моя, побързай ми на помощ, избави от меж душата ми и от псета самотната ми душа. Спаси ме от пустата на лъва и от рогата на еднорогите, като чуеш, избави ме, ще възвестявам Твоето име на братята, сред събранието ще те хваля. Вие, които се боите от Господа, възхвалете го, цяло семе Яково, прослави го, да благовее пред него цялото семе Израилево. Амин. Слава Те, Боже. Ето Ти си ми представил тази възможност да се приобщим към Тебе с Твоето тяло и Твоето кръв. Молим Те сега, благослови и освети този хляб. Амин. Направи го Твое тяло. Амин. И ми дай смелост да пристъпим към Твоето тяло и да го приемем с благоговение, страх и преклонение. Защото Ти го направи заради нас и нашето спасение, Господи. Молим Те, благослови и освети този хляб. И го направи Твое тяло. Амин. Благослови и освети този хляб, Господи. И го направи Твое тяло. Амин. Вярвам, Господи, и изповядам, че Ти наистина си Христос, Сина на живия Бог, който дойде в света да спасиш нас, грешните, Боже, от които пръв съм аз. Вярвам още, че това е Твоето пречисто тяло. И Те моля, Господи, прости ми прегрешенията, волни и неволни. Амин. Извършени с мисли, думи, дела, чувства. И ни дай да се причастим с Твоите пречисти тайни. Не за осъждане, а за прошка на греховете и за вечен живот. Амин. Приемам Твоето тяло, Господи. Не ме изгаря с Него. А ме очисти, осветни, ми дай вечен живот. Амин. Блажен е оня човек, който не отива в събранието на нечестивци, в пътя на грешници не стои и в борището на развратители не седи. В закона на Господа е волята му и върху него е закон той, размишлява денем и нощем. И ще бъде той като дърво, посадено при водни потоци, което дава плода си в свое време и чийто лист не вехне. И във всичко, що върши, ще успее. Не тъй са нечестивците, не тъй, но те са като прах, що вятърът измита подземното лице. Затова нечестивците не ще устоят на съда и грешниците в събранието на праведните. Защото Господ знае пътя на праведните, а пътят на нечестивците ще погине. Защо се вълнуват народите и племената, замислят суетни неща? Въстават царете земни и князете се съвещават заедно против Господа и против Неговия помазаник. Да разкъснаме, казват техните вериги, и да смъкнем от себе си техните окови. Оня, който живее на небесата, ще се насмее, Господ ще ги поругае. Тогава в гнева си ще им заговори и с яростта си ще ги смути. Аз помазах моя цар на Цион, моята свята планина ще възвестя определението. Господ ми каза, син мой си ти, аз днес те родих. Искай от мене и ще ти дам народите за твое наследие и всичко до край земя за твое владение. Ти ще ги поразиш с железен жезъл, ще ги струшиш като гранчарски съд. И тъй врагомете се, царе, вземете полука, съди земни. Служете Господу със страх
и радвайте се пред Него в трепет. Амин. Отдайте по-честимо, за да се не разгневи и за да не погинете във вашия път. Защото Неговият гняв скоро ще се разпали. Блажени са всички, които са Нему поповават. Амин. Амин. Когато искам, чуй ме, Боже, на моята правда. Утеснение ти ми даваше простор. Помилуй ме и чуй молитвата. Синове велмощи, до кога славата ми ще бъде в поругание? До кога ще обичате суета и ще търсите лъжа? Знайте, че Господ ти отделил своя светия. Господ чува, кога викам към Него. Кога се гневите, не съгрешавайте. Размислете в сърцето си, на леглата си и утихнете. Принасяйте жертви праведни и се уповавайте на Господа. Мнозина думат, кой ще ни покаже добрини? Яви ни светлината на лицето си, Господи. Ти изпълни сърцето ми с веселие, откако тях се намножи жито и вино и елей. Спокойно си лягам и спя, защото ти, Господи, ми даваш да живея в безопасност. Амин. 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 Това е вино. И те молим, Господи, благослови го. Посвети го, Боже. Направи го Твоя кръст. Амин. Когато ти е проблема кръст. Так, Господи. Молим Те, Боже, благослови и освети Това вино. Амин. И го направи Твоя кръв, Господи. Амин. Молим Те, Господи, благослови и освети Това вино. И го направи Твоя драгоценна кръв, Господи. Амин. И затова Те молим, Господи, ние вярваме, че това е Твоята драгоценна кръв. Амин. И Те молим, помилвай ни, спаси ни, Господи, прости ни прегрешенията, полни и неволни, извършени с мисли, думи, дела, чувства, съзнателно и несъзнателно. И ни дай да приемем Твоята кръв за прошка на греховете, за спасение и вечен живот. Амин. Господи Боже наш, толкова е величествено Твоето име по цялата земя. Твоята слава се простира по-горе от небесата. От устата на младенци и кърмачета Ти си стъпнил похвала да засрамиш Твоите врагове, та да направиш да мъкне и враг и мастител. Когато гледам Твоите небеса, дело на Твоите пръсти, месечината и звездите, които си поставил, казвам си, що е човек, да го помниш, син човечески, да го спохождаш? Понизил си го малко нещо спрямо ангелите, със слава и чест си го увенчал. Поставил си го владетел на делата на Твоите ръце. Всичко си покорил под нозете му, овци и волове и всички, а също и зверовете полски. Птици небесни, риби морски, всичко, що преминава морските пътища. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цялата земя. Небесата проповядват славата на Бога и за делата на ръцете му възвестяват твърта. Ден на ден реч предава и нощ на нощ знание открива. Няма език и няма наречие, дето не би се чувал техния глас. Техният звук се носи по цялата земя и техните думи до краищата на Вселената. В тях Той е поставил жилище на слънце. Той излиза като жених от прашеници в черток, радва се като изполин да измине пътя си от края на небесата и изходът на шестата му до другия край и от неговата топлина нищо се не укрива. Законът на Господа е съвършен, укрепва душата. Откровението Господне е вярно, простите прави мъдри. Господните повеления са праведни, веселят сърцето. Господната заповед е светла, просветлява очите. Страхът Господен е чист, пребътва навеки. Съдбите Господни са истина, всички са праведни. Те са по-желани от злато и дори от множество чисто злато, по-сладки от мед и от капки вощен мед. И Твоят раб бива опазван от тях, в тяхното спазване е великата награда.
Кой ще съгледа своите грешки? От моите тайни грехове ме очисти, Боже, и от умишлените удържи ръба си, за да ме не обладае. Тогава аз ще бъда непорочен и чист от голямо развръщение. Думите на устата ми и помислите на сърцето ми да бъдат богоугодни пред Тебе. Господи, крепост моя, избавителю мой. Господ е пастир мой, от нищо не ще се нуждае. Той ме настанява на влачни пастбища и ме води на тихи води. Подкрепя душата ми, насочва ме по пътя на правдата заради своето име. Да тръгна и по долината на смъртната сянка, няма да се оплаша от злото, защото ти си с мене. Твоят жезъл и твоята палица ме успокояват. Ти приготви пред мене трапеза пред очите на враговете ми, помаза главата ми се лей, чашата ми е препълнена. Тъй благостта и милостта ти да ме придружават през всичките дни на живота ми и аз ще пребъдвам в дома Господен много дни. Спомена сестра Христина, брат Жоро каза, че тя е преминала. Молим за утешение на дома му. Човек, който ме беше търсил, на това жалко не сега. Аз съм един мой. Да. Но ние пристъпваме до Хълмасион, до града на живия Бог, небесния Йерусалим. И пред десетки хиляди тържествуващи ангели при събора на първородните, които са записани на небесата при Бога. Съдията на всички при духовете на усъвършенствуваните праведници при Исуса, праведника на Новия Завет, посредника на Новия Завет и при поръсената кръв, която говори по-добре нещо от Авеловата. Внимавайте да не презрете този, който говори, защото ако онези избягнаха наказанието, като презряха този, който ги предупреждаваше на земята, то колко повече не ще избегнете и избегнем ние, ако се отвърнем от този, който предупреждава от небесата, чието глас се разтърси тогава земята, а сега той се обеща, казвайки, още веднъж ще разтърся аз не само земята, но и небето. А това още веднъж означава преминаването на ония неща, които се клатят, за да останат тези, които не се клатят. Затова, понеже приемаме царство, което не се клати, нека бъдем благодарни и така да служим благоугодно Богу с благоговение и страхопочитание, защото нашия Бог е огън, който поясва. След трапезата излезнаха на Евронския хълм и спяха химн. Кай ние да изпеем химн. Алелуя! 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 Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
на мира, който чрез кръвта на единия вечен завет е въздигнал от мъртвите великия пастир на овцете, нашия Господ Исус. Дано ви усъвършенствува във всяко добро нещо, за да вършите Неговата воля, като действува във вас това, което е угодно чрез Него, чрез Исуса Христа, комуто да бъде слава във всички векове. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. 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 Амин.